Община Павел Баня работи в условията на неприет бюджет. Коалиция между ДПС и БСП на местно ниво създава проблеми и ни поставя в условие да не можем да извършим задълженията си, коментира кметът Станимир Радевски. 16 решения на местния парламент са обжалвани и обединени в едно дело в административния съд Стара Загора, което касае рамката на бюджета. То все още не е насрочено. Урбанизираната коалиция между ДПС, общинските съветници на ДПС и БСП, на БСП са двама, ни създават проблеми и ни поставят в условия, които ние не можем да изпълняваме задълженията си като общинска администрация, като общинско ръководство, като общност, да не можем да си извършим задълженията към жителите на община Павел Баня. Тези проблеми не стоят от сега, но сега сякаш взеха така драстично отношение по отношение на нашата работа. И спада се до вземане на решения от Общинския съвет, които са абсолютно противозаконни. На 10 май ще е първото заседание по делото, в което се оспорва решение Общинския съвет да бъде второстепенен разпоредител със средства от бюджета. При какви условия бихме могли да продължим да работим, след като те със свое решение игнорират дейността на Общинска администрация, като приеха решение да бъде второстепенен разпоредител с бюджета, това е антиконституционно решение. Изпълнителната власт и Общинска администрация. С сметка банкова, с Булстат. Всъщност, в такъв момент, защо е Общинската администрация? Да не освободят и да остане да изпълнява функциите на Общинската администрация, Общински съвет. 17 са общинските съветници в Павел Баня, най-много 8 са от ДПС. Въпреки ситуацията с неприетия бюджет, имаме готовност да внесем 5 проекта по програмата за развитие на селските райони, коментираха от администрацията.